Здравейте, казвам се Димитър Шутев, участвал съм в редица телевизионни формати, също така съм и рекламно лице на няколко български бранда в социалните мрежи. Живял съм 9 години в Великобритания, откъдето си нося автентичен британски акцент. Имам опит като стендъп комедиант и също така си пиша сам шегите. Обичам да ходя на фитнес и обожавам сцената. Ще се радвам да работим заедно.